си, дърта вещице такава. Къде се губиш, ма? Пак ли с това пардене, бе? Много си гнусна. Здравей, Дарси. Айде сега пък и тая. Сторми, ти ще пардиш ли? Явно не. Иначе някой от вас трите да е виждала вазелина на Бум. Крадли! Кога ще й го върнете? Скоро. Ама на Бум и Скай им трябва сега. Добре де, не се ядосвай. Знаеш, че уинксите са доста разгонени. Проклети да са всичките уинкси до една. Абе, аз май също имам вазелин. Мога да им услужа с моя. Чакай, като го бях сложил. Само да не ми го изхъбат тия маймуни. Мъчете пак. Ама къде съм го сложил? Поне да освобода напрежението малко. Това е друго нещо. Толкова ли можеш? Ти пък да не си по-добра пардуана от мене, Айси. Ей, сега ще видиш ти.